Здравейте, хора, аз съм това Георги. Игра и си свалих Dream League, която сега ще играя. Едно съм си с предишните играчи. Не съм. Ето, избрах си капитана. Сега ще правим тренинг. Или ще си бирам отбор. Да. Айде. Аре. Да, continue. Хора, се трябва да се видя играчите. Някола. И сега ще играем матч. Да, знам как се играе. Шоколадът е кралят на тортите, десертите, кремовете и сладоледа. Той е не само сладък деликатес, но и ценен източник на витамини, минерали, протеини, мазнини и въглехидрати. Полезен е за храносмилането, засилва имунната система и подобрява паметта. Но внимавайте! Не яжте много шоколад, за да не се разболеете. За да бъдете винаги силни и здрави, консумирайте шоколад в умерени количества и спортувайте усилено, за да пораснете нагоре, а не настрани. Яжте здравословно, за да сте здрави. Не. Yes. Английче, yes. Только Витамини. Витамините и минералите се срещат навсякъде в природата. Кръщаваме ги с букви, за да можем лесно да ги разпознаем. Те са важни за нашето физическо и психическо развитие. Срещат се във всички видове храни и ни помагат да бъдем силни и здрави. Витамин В5. Ако искате да пораснете наистина много големи, вземете примерно чирак. Консумирайте много зеленчуци. Зеленчуците с богато съдържание на В5. Той се среща също и в месото. И после този клип ще го кача в моя канал и ще го видите. Който го е харесал и се абонира, значи всеки ден ще снимам клип за вас и така. Консумирайте тези храни, за да пораснете и да имате много енергия. Тези храни съдържат най-много витамин В5. Давайте. Важно е да знаете, че с богата и разнообразна храна ще растете бързо и здравословно. Ясте здравословно, за да сте здрави. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Ниваков. Преводач Бистра Бургова. Ролите звучат What?
Ако добре предмина, защото ми лагна. Направо лагна ме. О, half time. Втори гол и да бъде към 16 минути този клип или по-малко. Араде. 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 Бих хора. Купа Виктория се казва. Охо, четвърто място в Дрим Лига. Много пачки. Да. Изтеглих си Дрим Лига. Мама не ми го правя, просто тати ми подари неговата сим карта с 8 гигабайта и си изтеглих мобисенте. Има сняг. Чакай да видим още. Бай. И така също може да се подобрява, хора, да знаете. Да, мога да ги сменя. Инче пише слаб. Чакай да чантата ми. Айде, хора! Чао!